Казвам се Борислав Сандов, съпредседател на Зелено движение, активист за чиста околна среда, за зелен преход, за устойчиво развитие като цяло и бях за кратко депутат в последното Народно събрание. За кратко, защото то беше много кратко. Колело карам много малък, както почти всички българи, между другото, поне от моето поколение. Като деца ние карахме много. Впоследствие, в студентските ми години се ограничих с карането на колело, просто защото бях на друго място. Но след това започнах отново. Бих казал, че не постоянно, но често карам колело. Предпочитам обаче да не е в града, в интерес на истината, защото все още не сме се преборили да имаме добра инфраструктура и местата, на които живеех, не бяха удобни като локации за там, където опитвам да стигна. Но все пак понякога карам колело и в града, просто повече карам колело извън града, особено в туристически райони. Много обичам. Евровело 13 беше един от проектите, които ни привлякаха малко повече внимание върху тази част от България, именно граничната, въпреки че аз самия идвам от граничен район, съм роден на границата с Гърция. И този проект за Евровело 13 мисля, че беше много подходящ. Аз бях в част от маршрутите, пътувахме с групи с колела и това, което видях е, че има огромен потенциал за развитие точно на такъв тип туризъм, на устойчив туризъм, на велотуризъм. Маршрутите обаче почти ги нямаше. Това е нещо, което трябва да работим много активно, да подобрим средата, да създадем инфраструктура за развитие на такъв тип туризъм, защото това е едно от предимствата, които България може да има заради съхранената природа. Например, по зеления пояс, това е западната и южната граница на България, заради това, че е било част от желязната завеса, там са изключително съхранени тези места. Там няма развита тежка индустрия, там има много добре съхранена природа, така че онзи дефект от затворената България на границата на желязната завеса може да бъде превърнат в един добър ефект за развитие на туризма в този район заради тези предпоставки. Бях в Белград и си говорих с велотуристи, които правят по целия Дунав до Сърбия, защото по-надолу няма изградена инфраструктура. Което означава, че дори страни като Сърбия, които не са в Европейския съюз, имат вече разбирането как продължаването на този маршрут по Дунав носи ползи, защото привлича туристи. Ние трябва да продължим с това нещо и трябва да направим повече такива транснационални инициативи, като например велокоридор по Дунав. Това е нещо много, много важно, защото то освен да създаде условия за хора, които обичат да са на велосипед, то създава възможност за междукултурен обмен, то създава възможност за местните общности да получат някаква перспектива за някакъв допълнителен поминък. Така че това е включващо, това е обогатяващо и това е развиващо. И трябва да работим в такива инициативи. Освен законодателната промяна, която е необходима за равни права на участниците в движението и популярността на тази тема, чрез посланници на тази идея от най-високо ниво, политическо, на нас и трябва и управленска структура, която да се занимава с координацията на тези въпроси. И тук е много важно нещо да кажем. Държавата няма този капацитет на този етап. Тя първа трябва да го изгражда. Но гражданското общество, неправителствения сектор, хората, които са постоянно на велосипед, те имат тази компетентност, те имат този опит и могат да споделят и личните си впечатления от това. Така че едно такова звено трябва да е включващо. Не да е няколко чиновника, които им е вменено подобно задължение, а да е отворено звено, в което се включват наистина онези заинтересовани страни от гражданското общество. Така най-бързо и най-устойчиво можем да стигнем до промяната, която е необходима на всички, за да може София, големите градове, че дори някои от малките населени места малко да придобият по-европейски изглед, да го кажем така. Това е в полза. Това не е за да се харесаме на някой, не е за да приличаме на някой, а защото там се е доказало, че това работи за хората, работи за чистия въздух, работи за ефективността. Има много примери от западни държави в Европа, в които се насърчава дори от работодателите използването на велосипеден транспорт, защото се е доказало, че така техните служители са по-здрави. Следователно ползват по-малко болнични, което е по-добре и за бизнеса. Дори от тази чисто работодателска гледна точка има смисъл. Трябва да си счупим малко парадигмите и да се разчупи малко мисленето в това, че велосипедистите са някакви просто странни хора, които не искат да ползват автомобил.